Телевизия Европа, свободна зона. Сега вече мой гост е професор Захари Захариев, член на Националния съвет на БСП. Докъде го докарахме? Ма това въобще не знам дали ви е минавало през ум на вас, български демократи, истински демократи имам предвид. Имам предвид тези демократи, за които автентичността на лявото е също толкова скъпоценна стойност, каквато и правото ви да отстоявате дясно-либерални, дясно-консервативни, центристски или каквито и да е други несоциалистически възгледи. Тези истински демократи, за които автентичността на идеята е не просто стойност, а тя има една надградена друга стойност. Автентичности, които водят истински отговорен, аналитичен и насочен към бъдещето диалог с цел да намират най-добрите възможни формули за развитие на тази страна. Да речем дори само на България. Да не говорим, че ако такива диалози се водят и на други места по света, наистина светът ще бъде едно много добро място за живеене. Това е в, така да се каже, лабораторния вариант на моите разсъждения, защото започнах с автентичния социализъм и няма как да не отбележа, че официалният носител на социалистическа идея БСП, и то ще го кажа БСП-Позитано 20, прави все по-сериозни стъпки и дава все по-сериозни знаци на отказ от европейските си корени. И затова въпросът ми към професор Захариев е: защо конюнктура ли тласка БСП на Корнелия Нинова към все по-видимо скъсване с европейските социалистически корени, или някакъв анализ, който ги кара да мислят, че това вече е изчерпан проект? Добре дошли. Добре заварили. Действително един много сложен въпрос, и ако ръководството на БСП и партията като цяло имаше един завършен отговор на този двузначен въпрос, би го нарекал, то и електоралната мощ на партията би била твърде по-различна. Но ето и моя отговор. Първото, което е, че БСП, разбира се, е част от европейската левица, от европейското ляво движение, без значение дали ще го наречеме социалистическо, социал-демократическо или в неговите други варианти на комунистическо, на анти-ортодоксално и така нататък. И като такава, разбира се, тя е дълбоко засегната от идейно-политическата криза въобще на съвременната левица. Силата на лявото движение и на социал-демокрацията в частност, но тук бих добавил и на комунистите, и на социалистите, е било, че са се опитвали винаги да бъдат визионери по отношение на бъдещето. Добре, обаче това бъдеще днес ни се мержелее твърде неясно. Ние сме както в него, така и твърде далеко от неговото осмисляне все още. Този цивилизационен преход, в който навлезе човечеството като цяло, като че ли отне именно тази визионерска мисия на левицата, на базата на която тя винаги е градила своето широко обществено влияние. Разбира се, от тази болест, образно казано, са засегнати всички традиционни партии. Това не се отнася само за левицата. И затова можем да говорим за една малко или повече реална идейно-политическа безпътица на политическата настройка на съвременното общество като цяло. Знаете ли, сигурно можем. Защо обаче насочвам вниманието към БСП? Нека никой не си мисли, че е просто защото БСП е в криза и дайте сега да доразширим тази криза. Не. БСП е единствената българска партия, която оставяше разпознаваеми следи за политическото си съществуване чрез
сътворяването на документи и на дискусии. БСП като партия продължител и носител на идеологическо наследство с много дълга предистория, беше партията не просто творяща документи, но и формули. И така започна прехода. Прехода започна с една полемика. Модерна лява социалистическа партия от европейски тип или социал-демократическа партия. За опростяване и за по-лесно разбиране, това беше преведено като полемиката Лилов-Луканов. Луканов, точно. Ето сега, например, връщайки се към този спомен, модерна лява социалистическа от европейски тип или социал-демократическа, днешната БСП към коя формула се вписва? Точно това имах предвид, когато говорих за идейно-политическа безпътица. Отделните партии търсят по специфичен, много различен често пъти начин, обоснован, разбира се, от техните традиции и от спецификата на условията в отделните страни, изход от нея. Говоря за левите партии, нали? И каква е бедата на БСП днес? Бедата на БСП днес, че когато е изправена пред това море от въпросителни по отношение на бъдещето и на нейната роля и място, тя се опитва да намери спокойствие в тихите води на своя консерватизъм. Тоест, към миналото, вместо по някакъв начин да отвори вратите по отношение на бъдещето, да се опита да го очертае това бъдеще, за да има адекватни отговори за утрешния ден. А всички онези рецепти, към които тя се връща, до голяма степен са казани вече от партията в едни други условия или са експериментирани в едно друго състояние на цивилизацията на 20 век. Ето, ще това преведа е драмата. Това, което казахте, да, обаче. Така както го разбрах, вие казахте, че в условията на тази идея на безпътица, БСП се завръща към тихите води на... Търси там някакво спокойствие. Точно така. Тивното си минало. Да, и защо? Ама това е много удобно. Това е много удобно. Но кое е миналото? Инновационното мислене, говоря на част от нейния електорат. Ако миналото на БСП е консервативно, това е комунистическия период. Значи и там, и там. Но както разбира се, и към много формулировки не са работили, но залегнали в принципни документи на партията след 10 ноември 1989 година. До голяма степен, ето примерно, нали, ако се върнем към така наречената визия, нали, за която ние сме говорили вече с вас. Еми, аз не случайно бях казал, че това е претоплена стара манджа. Защото в нея фактически... Казал съм го, да, и пак ще го повторя. Защото в нея, поне в този вариант, в който тя се обсъждаше, нали, до поредното ни заседание на Конгреса на 26 януари, фактически ние имаме набор от мерки и стъпки, които са присъствали във всички наши предизборни документи до този момент и които не са сработили дори в моменти, в които ние сме били на власт и сме получили това обществено доверие. Тоест, ерго отговора показва, че не може да се върви по този път, че трябва да се търсят алтернативни отговори на без алтернативните въпроси и проблеми, които ни поставят днешния и най-вече, които ще бъдат проблеми на утрешния ден. Ето, това е големия проблем. Няма как да се реши. Няма как да се реши. И точно поради това бих казал, че колкото извинително да звучи, че цялата европейска левица е в дълбока идейно-политическа и организационна криза, то все пак ние сме длъжни, като една партия, която е с над 100 годишна история, която е давала много примери в миналото, че може гъвкаво да реагира на промените в нас и около нас, че и сега трябва да положим тези усилия. Ето това е, което мене ме безпокои, ето това е, което между другото тревожи и значителна част от членовете на нашето ръководство и които считат, че пътя, по който в момента вървиме, не е верният път, не е това пътя, не е пътя към храма, нали, образно казано. Знаете ли, БСП все повече се превръща в заложник на един специфичен ляв
лицемерен модел на поведение. Консерватизъм, да. Лицемерен. Аз съм съгласен. Защото, лицемерен, вижте, защото да, трябва да си много, бих казал, обсебен от своите визии, нали, за да повярваш, че по тези рецепти, при тези претоплени стари манджети, можеш да решиш проблемите на обществото. Съвременното поколение социалисти, дори тези, които са в активни позиции, включително депутати или ръководят БСП. Когато от една страна говорят, ние сме партия на повече от 120 години, а в същото време не си познават комунистическата история, не вадят поводи за анализ от комунистически събития. Например, ние бяхме говорили с вас за юлската концепция, да. Но там има 10-ти конгрес, 12-ти конгрес, 5-ти конгрес. Тоест, от една страна казват, ние сме 120 и повече годишна партия, от другата страна те се срамуват от комунистическия си период и не го коментират. А какво пречи някой да излезе и да каже, другарки и другари, дайте да вземем да обясним на днешните социалисти не просто кои сме, а какви сме били, да им го кажем открито, за да изберем какви да бъдем. Абсолютно прав сте. Еми, защо не го правят? Това е, между другото, един дълг на партията по отношение на българското общество. Действително, в миналото, за да бъдем обективни, трябва да кажем, че имаше опити да се направи една такава историческа равносметка. И когато започнаха бурните дискусии, предполагам, че някои от зрителите си спомнят около така наречената отговорност и вината, този документ през 1992 година, който разбуни тогава цялата партия и който доведе, бих казал, до един принципен разкол вътре в самия вишпартиен съвет на партията. Тогава ние взехме едно решение, че е абсолютно наложително в крайна сметка да направиме този нов прочит на своята собствена история и откровенно, обективно да оцееме онова, което е било градивното от грешките, с цел, разбира се, да намерим верния път към бъдеще. Не. Защо? Защо не стана? Просто защото се оказа, че това е безкрайно неудобно по отношение на бързо сменящите се ръководства на партията, които идваха след Александър Лилов. Значи това не беше нужно и той го считаше, че абсолютно е, по-скоро бих казал, отрицателно за бъдещето на партията, от страна на Жан Виденов, си спомням. Другото, разбира се, още по-малко, въпреки че беше и е партиен историк, нали, това беше направено от на Георги Първанов. От Георги Първанов, нали. И в крайна сметка имаше една мимикрия чрез този Център за научни изследвания, който публикува отделни публикации, свързани с миналото на партията, но акцентирайки най-вече върху онова, което е, бих казал, апотеозно звучащото, което е градивното, без обаче именно да се направи необходимата историческа отсявка. Защото без минало, това нещо го е доказала историята, ти нямаш бъдеще. Нямаш бъдеще, но абсолютно. Ето дойде един от претендентите, може би все още скрит за лидерския пост в БСП, иначе председател на Софийската организация на БСП, Калоян Паргов, и обяви, че бъдещето принадлежи на модерния социализъм. Какво е това, модерен социализъм? Значи, това е нещо като дървено желязо, нали, бих казал. Първото, което е, за да говориш за модерен социализъм, значи трябва да говориш и за наличието на един ретрограден, най-общо казано, също такъв социализъм. Трябва обаче да дадеш и характеристиките на едното понятие и на другото понятие. И най-смешното е, че тези, които говорят за модерен социализъм, в случая, разбира се, не искам да забравяме, че авторството принадлежи не на Калоян Паргов, а принадлежи на председателя на сръбските социалисти. Ивица Дачич. Дачич, че в случая става дума за миражи,
на хора, които доведоха собствените си партии до състоянието на 10-11, а според последни проучвания 8-9% от общественото доверие. Ако БСП действително иска, нали, да получи това, възприемайки подобни формули, нали, а не на обективния прочет на собственото минало и от тук изваждането на поуки към бъдещето, аз просто и гарантирам, че тя ще стигне до същото състояние на една, би казал, скромна, джобна парламентарна политическа сила. Да, обаче част от проблема на докарването на партия като БСП до джобна политическа сила е липсата на качествена, модерно мислеща интелигенция. Е, това е големия проблем. Ами, как няма да избяга, когато формули, свързани с именно този партиен консерватизъм, като тихо убежище и пристанище от бурите, които се развихрят около нас, фактически по никакъв начин не могат да привлекат младите поколения и особено най-интелигентната част, нали, от българското общество, както е било в определени периоди в миналото. Ето защо, ако ние искаме действително тези млади хора да потърсят себе си в визиите на БСП, то тогава естествено трябва да им предложим диалога за днешния и утрешния ден. Тогава съм убеден действително, че техният интерес към платформите на БСП ще стане много по-голям и много от тях биха подкрепили една партия, която мисли с категориите на утрешния ден. Аз ще ви попитам нещо, което има много така пряк повод и пресен. Преди години БСП беше залитнала по харизмата на Алексис Ципрас и по Сириза. Много млади хора биха тръгнали през този пример, защото Ципрас е млад лидер, той е с млада модерност, нали, фешън човек, който има с какво да привлече наистина младо поколение. Защо БСП не просто се отказа да разработи свой модел ала Сириза, а нещо повече, предостави шанса, и вижте сега парадокса. Десния или какъвто и да е центриста Бойко Борисов, център дясно Бойко Борисов е пръв приятел и много по-добре работи с Ципрас, както впрочем работи и с социал-демократа Зоран Заев, отколкото БСП. Ами, има една поговорка българска, применил се Илия пак в тия. За жалост, този Илия е Илия от вчерашния ден, който вижда своите одежди именно такива, каквито ги познава от онова време. Кой е Илия в случая? В случая говоря за последните ръководства на БСП. И тогава да го кажем Корнелия. Може и така да го наречем, защото преминава се Корнелия пак в тия. Да. Председателя на партията до голяма степен дава и нейния облик, въпреки че БСП постоянно повтаря, че не е лидерска партия и тя действително по традиции не е такава, но в крайна сметка упорито и системно върви по този път на утвърждаване точно на лидерския тип. Но както и да е, това е друга тема. И ето всичко това нещо блокира възможността да се мисли с по-разчупени категории от гледна точка и на политическото движение, от гледна точка на политическата тактика. Много по-удобна и много по-лесна като политическа задача е поведението на тоталното отрицание. Ние сме опозиция, категорично отхвърляме всичко, Бойко Борисов е престъпник и съответно, докато не го махнем в България, нищо няма да се реши. Това е удобната формула, но това не е политически, значи нито изгодната, нито вярната от гледна точка на националния интерес формула. Ето защо тук се изисква не само да преосмислиме своите идейно-политически виждания, но и също така много сериозно да промениме своето политическо поведение, особено в такова критично време, в което се намираме всички ние. Говоря всички ние, имам предвид не само нашата страна България, не само Балканите, не само Източна Европа, не само Европа като Европейски съюз или пък НАТО или света като цяло, но и поначало, когато се куват основите на утрешния ден. Професор Захари Захариев е мой гост. Сега отиваме към новините и продължаваме след това.